Здравейте, казвам се Петър Ангелов, а всички в Volkswagen средите ме знаят като Хосе. Това с Хосе е една много дълга история от моите ученически години още. Слава Богу, до ден днешен обожавам така да ми казват хората. Стойността на колата, когато я купих тогава, 2004 година, беше 3800 лева, спомням си ги, защото ги нямах тогава. Бях тръгнал и гледах Корадо, което струваше 2000 лева и беше абсолютен въглищарник, кюмур, жесток. И аз тогава, понеже споделих, отидох, видях я в онази въглищарницата. Качих се, покарах я, леш, дреп, ужас, кошмар. След това се обадих на човека и той като дойде, това беше като цено излиза от завода кола. И аз се качих, покарах я, след това се прибрах в София, не можах да спа въобще и на следващия ден от приятели, от познати намерих бюджет, отидох, купих я. Към днешна дата, ако трябва да тегла калема, една прекрасна българска дума, всичко, което съм вкарал по нея, като бюджет, беше 19 700 лева. И ясно е, че това са неща, които няма как да се възвърнат. Всяка една стотинка, която съм вкарал в тази класа, съм я дал с невероятен кеф. И продължавам да й се наслаждавам. Това е единствената кола в моя живот, която като се кача, независимо в какво настроение съм, като се кача да я карам, винаги слизам от нея с абсолютно разтоптяно сърце и всичките негативни емоции, с които съм се качил в колата, те са абсолютно изчезнали. Volkswagen за мен е истинската кола. А Корадото за мен е последното истинско спортно купе на Volkswagen. Ако трябва да избирам, след 2000-та година Golf 7R е моята чаша чай. По всяка вероятност тази година има как тази кола да отида на феста, там ще ви я представя в детайли, аз ще бъда до нея, отпред най-вероятно ще има един памперс на моята малка Далия и вие ще го познаете по това. Volkswagen.